Случвало ли ти се, скъпоценни братко и сестро, да чувстваш Божието присъствие да идва към теб и ти да го отложиш? Имало ли е такива моменти, в които ти просто да кажеш малко по-късно, чакай, защото си на телефона, разлистваш безцелно или просто гледаш телевизия, гледаш нещо, което бих казал и бих нарекал празни калории, защото всичко това, което не съгражда живота ти, е празни калории. Не само, че празни калории, както наричаме на захарта празни калории, но и са вредни, унищожават тялото, така както захарта унищожава човешкия организъм, така и нещата от този свят разрушават духовния ти живот, скъпи братко и скъпа сестро. Ако искаш да бъдеш резултатен, качествен християнин, победоносен, непоклатим, следвай инструкциите на Божието Слово. Следвай гласът на Святия Дух. Когато дойде Бог да ти говори, не му казвай после. Не му казвай, изчакай малко, Святи Душе. Не му казвай, изчакай малко, Господи. Но откликни веднага на Неговият призив. Защо ли? Вярвам, че се е случвало присъствието на Бог да идва при тебе и след като ти си го отложил за малко по-късно или за после не си го намерил. Знаеш ли защо става така, скъпоценни братко и сестро? Защото Святия Дух е личност. И когато дойде при тебе в Откровение 3 глава, 20 стих, там Бог ни казва, ето, стоя на вратата и хлопам. И ако някой чуе гласът ми и отвори, ще вляза и ще вечерям с него и той с мен. Ще вечеряме заедно. Но много хора не отварят вратата веднага поради простата причина, че просто отлагат Бог. Казват му малко по-късно, но по-късно не става. Защо? Защото Бог се е наранил. Святия Дух се е оттеглял. Не се е оттеглял завинаги. Имам добри новини за теб. Не се е оттеглял завинаги. Но после няма да го намериш по същия начин, по който когато е дошъл и когато е искал да общува на точното време, на точното място с тебе, скъпи братко и сестро. И искам да те насърча днеска да не закоравяваш сърцето си, когато Духът на Бога дойде и започне да ти говори. Когато присъствието на Бог дойде и иска да общува с теб, не закоравявай сърцето си, но го отвори. Моментално остави каквото и да правиш в твоя дом и се предай на присъствието на Бога. И Бог ще излива толкова много в живота ти, толкова много, че буквално ти ще бъдеш възхитен. Ще ти говори, ще ти даде нови победи, освобождения, благословения, изцеления. Ще ти отвори врати, които не са били никога отваряни. Но просто вземи това решение. Това е, което Бог ти казва днес чрез мен. Когато дойде присъствието на Бога, когато чука на твоята врата, вземи това решение на момента да започнеш да вечеряш с Него, да го приемеш вътре в себе си и да се покланяш, да му говориш, той да ти говори. И наистина това е един чудесен момент, скъпи братко и скъпа сестро. Искам да ти кажа нещо от изключителна важност. Когато Моисей в Изход, може да го прочетеш това 3 глава, пасеше овцете на своя тъст Йотор, мадиямски свещеник. Забележи, Моисей не пасеше своите овце, така както и аз не паса моите овце, но паса овцете на Исус Христос. Ти си овца на Исус.
Исус каза на апостол Петър: паси агънцата ми, паси овцете ми. Така че овцете не бяха на Моисей. Моисей работеше за тъста си, пасеше неговите овце, или с други думи, Бог го подготвяше да пасе бъдещите овце на Господ, Израилевия народ. И къде го подготвяше? В пустинята, в една необитавана земя, една земя на трудности, на суша. И Божието Слово ни казва, че Моисей е минал зад пустинята. Забележете, зад пустинята, но до Божията планина Хорив. Ти може да си в пустинята и даже да си зад пустинята, но с твоята подкрепа и помощ за Божието дело да работиш за Божия народ. И виж, братко и сестро, присъствието на Бог беше там, на планината Хорив. Бог се прояви в огън, който не изгаряше една капина. И Моисей имаше интерес да види това нещо. И се върна да види как така гори огън, а капината не изгаря. Какво е това велико явление? И тогава Бог, братко и сестро, ни казва Божието Слово, че когато Бог видя интересът на Моисей към свръхестественото, към божественото, тогава Бог му проговори. По същия начин ще бъде и с нашия живот, братко и сестро. Аз и ти, ние трябва да имаме интерес към присъствието на Бога, или с други думи, личността на Бога в нашия живот. И сега искам нещо да ти кажа от изключителна важност. Разликата между оная капиня, която гореше в присъствието на Бог в огън, но не изгаряше, и разликата между тебе, когато Бог идва и ти чувстваш Неговото присъствие, се състои само в това, че ти го чувстваш, но не го виждаш. Моисей видя огъня, но ти не виждаш този огън, но го чувстваш. И Бог иска да откликнеш на присъствието, на призива, който Бог има за твоя живот. Искам да ти кажа, само когато си в твоя призив от Господа, само тогава ще израстваш максимално най-качествено в Божията воля за твоя живот, за твоя дом и за стадото Христово, в което Господ по един или друг начин ще те използва. Дали директно, дали индиректно, но ще те използва само тогава, когато си в призива на Божието Христово тяло, да действаш, да бъдеш активен за Бога. Тогава Бог наистина ще работи с тебе, както работише с всички онея, които виждаме от Божието Слово, че предоставяха себе си да работят за Него. Но това, което Бог ни казва днес, скъпоценни братя и сестри, да не отлагаме присъствието на Бога. Когато Той дойде и чука на вратата на нашето сърце, както казва Откровение, 3 глава, 20 стих, нека да не му казваме после и да продължаваме да държим вратата на нашето сърце затворена. Нека да бъдем като Моисей. Нека да имаме интерес. Хвани го това. Там, където е нашият интерес, скъпи братко и скъпа сестро, там ние насочваме нашето внимание. Интересът на Моисей беше да види този огън, който беше свръхестествен, защото капината не изгаряше. И оттам започна всичко. По същия начин, братя и сестри, днес е с всички хора така. Там, където е тяхният интерес, там започва да се развива тяхният живот в дадената посока. Някои хора за зло, други хора за добро. Какво имам предвид за зло? Когато
насочи човек вниманието си към алкохол, наркотици, прелюбодейство. Всички тези неща, които съсипват живот, когато човек съсредоточи вниманието си в тези разрушителни неща, той започва да съсипва не само живота си за този свят, но и смърт за бъдещия свят. Защото Божието Слово ни казва, че заплатата на грехът е смърт, а Божият дар е вечен живот. И искам, те умолявам от Христова страна, да насочиш твоя интерес към присъствието и личността на Бог, към личността на Святия Дух. Оттам ще започне твоето истинско служение. Бог ще започне да те употребява по един или друг начин, но ще бъдеш употребен. Бъди благословен, скъпи братко и скъпа сестро. Моля се, твоят най-голям интерес да бъде присъствието на Бог. Твоя най-голям глад и жажда да бъде да познаваш повече от Святия Дух. Защото, уверявам те, колкото повече го познаваш, толкова повече мир и спокойствие ще има в твоя живот. Защото да познаваш Бог е нещо велико. Какво искам да ти кажа с това? Искам да ти кажа, че ти знаеш, че никой проблем, никоя планина не може да се стовари срещу тебе, но напротив, Бог ще отмахва от пред тебе чрез вяра и чрез Словото, което ти ще освобождаваш с силата на Святия Дух, който живее в тебе. И Бог е направил да извира от тебе. Непресъхващ извор. Халелуя, Татко Святи! Благодаря ти, Господи! Благодаря ти, Татко Святи! Благодаря ти, Господи, за всичко. Благослови всеки, който гледа това послание, Господи. Благослови го, Татко. Да познаят Тебе, Господи. Единственият и истинският, прекрасен, чудесен Бог. Амин и амин, Господи.